чакам. Добре. С кой си? Ето и в момента. С ягодката. Абе, нарича се Лили. Значи с ягодката в къмъш. Ами, Лили е ягодка. Има скин на ягодка. Айде, един айдет. Добре. Той спайк Доста сме добре. и такова кактус. Еми да, може някой да му викат кактус. Както на гъбата. Той си човек. Еми да, на мен би викат човек. Викаме човек. Еми да аз викам куковици. Защото сте куковици. Айде и то айдет. Готово. Победихме. Айде сега. Още едно видео. Защото имаме много време. Още едно видео да снимам. Добре. Еми, Чакайте. снимам и това. Снимам всичко. Цак, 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 цак. Абе, така няма да стане нищо. Айде да я пусни. Айде пускай. Добре. Пускам. Аз просто снимам всичко точно да се секунди. Виж. Последно. Брат не! Да. Е така. Да може да снимам. Така. Малките слаби. Сега ще ги изгърбя. Да. Вашите. Ма чакай, това малко. Последно ме да оправим. Добре, последно. Чули Никола. Добре, аз просто приближа малко екрана. Елате. Ма много се мърдаш и се размазва. Не се мърдам. Ау. Ей, сам ела. Кой ще би? Ето. Изтрим тази част от видеото. Няма. Не И знам ще как. заснемете много. Как се изтрия? Не, Добре, стига, няма. Оставя. Няма. Добре, първи опит загубихме малко. Втори опит ще успеем. Последователно се едно да имаш хора, които те следват по пътя. Е така да ме следват някои пияни. Пияни, някои пияни. Е, това е последовател. Да те следват пияни. Боля, как ще 80 секунди? То стана 2 минути. Чакайте. Трябва да го спреш май.